Здравейте! Днес е вече и е понеделник и както винаги по традиция в понеделник закъснявам, затова вече ходя към... отивам към спирката и ви снимам. Много ми се спи и съм гладна. Така че сега като пристигна в училище ще ида да си взема храна. И да, общото това е. Здравейте! Току-що се прибрах и започнах да си готвя, защото съм много гладна, а някои хора не искат да ми изготвят. Виждате ли какво отношение? Болна съм! Да. Тук лежи календара, затова сега ще го отворим. Също така видях, че са ми дошли три кълъвчета за телефона ми, които вече успях да отворя. И един от тях си го сложих. Сега ще ви го покажа. Ето го. Така изглежда. Другите два ще ви ги покажа малко по-късно. И сега, докато се прави пържолката ми, ще отворим календара за днес. Може ли аз да го отворя? Някакъв молив, за ногти. Чакай, аз затова си щупих ногтите специално, за да ги отварям. Опа! Оле, много красив. Сега... Мамо, кръвта текна! Вижте го! Красотата! Защото няма. Чакай, ще пръсни в камера. Умения на готвача Макс. Чакай, че тук вода! Трябваш още малко да подържи. Вижте я маги. Я гледайте маги. Маги Миша. Виж ладинки. Ой, ти мой. Тука маги Миша. Сега ще ви покажа другите два кълъфа. Ето го единят. Не знам защо не ще да фокусира. Да, ето го единят. Ето така изглежда като билет за Мексико. А другият е ето такъв, който... не знам колко ще го видите. С планетки. И двата изглеждат много готини. И последният ви го показах. Да. Бомбон. Сега... ще си догледам филмчето и смятам да лягам да спа, защото съм много изморена. Така че ще се видим. Не знам, няма да си набивам аларма този път. Така че ще се видим малко по-късно. Здравейте, сега е 5 часа и отивам до лекаря, за да ми сложи нови лепенки на ръката. Няма да си взимам камерата, защото буквално лекаря е на две крачки, така че само ще излезна. Ще ми ги сложат и ще се върна. Да я. Току-що се прибрах, слезнах и до залата, за да се видя с мама. И ми смениха лепенка. Нямам татус, просто ми бяха сложили такава лепенка. Ето я новата. Сега съм с жълта радиация. Така че не съм имала татус, просто това беше лепенката. И бяхме сложили такава, защото това беше единствената, която не беше ето такава жълта или някаква зелена заради състезанието. И ми трябваше някаква телесна, затова сложихме тази статус, защото е по-приемливо да сложим нея. А отиваме в хола за малко chill out time. Ще ям ето това. Между другото, това е много, много вкусно. Не знам как са го направили толкова вкусно. То за мен всичко е вкусно, защото просто е храна. Съжалявам, сега малко няма да се виждам. И ще си направя чай. Защото съм голям прасе и просто трябва да ям нещо. Защото ако не ям нещо преди танци, сигурно ще колабирам. Мисля да си направя пица, защото намерих една в фризера. Такива от тези замразените, нали ги знаете? Предполагам, че ги знаете. И ще включа готварските ми умения, защото трябва да си направя вечеря за после. И след един час съм на танци. Да, въобще така. Сега ще изгледам сериала, защото ако знаете от колко време не съм имала свободно време, просто си нямате на представа. Така че сега ще се възползвам от това. Също така, даже ще изтрих грима, смятайте колко свободно време имам, защото аз не излизам от вкъщи без грим. Днес излезнах, но няма нищо. Умения да изкарам от фризера пица. Това е пица Хавай, между другото, ако някой пита. Има замразена ананас върху нея. Не знам как ще стане. Сега загрявам печката и го пускам вътре.
слизам на тренировка, малко закъснявам, защото сме от 7:30, а сега е 7:37. Няма нищо, предимството да живееш точно на танците. Маги, нали единия как идва насам? Ага. Така, не слагаш го. И сега с надесен, ръката дясна и надесен скачаш. И на мекичко. Не, виж. Виж. Този десен крак, обърни се така. Хора, най-накрая се прибрах. О, Боже, и сега ще спа. Миша ми чети видеята, които са с моето видео тук. Чела ли си ги всичките? Какво? Коментарите, чела ли си ги всичките? Ами да, май. И аз искам такъв баща, искам да снимам с баща ти. Ой. Баща ти е най-добрата комбинация. Ой. Много прилича на баща ти. Ой. Само за баща ти говоря. Ой, ой, да. Ой, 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 чакай, чакай. Чакай, че много светна звездата, много светна. Боже мой. Така, сега ще хапна отново. Боже, хора, само ям, аз просто не знам, но само ям. Какво да направя? Живота ми е храна и прасета. Нищо повече. Ето го прасето. Прасето ангел. Така, след като се не ям, ще обработвам това видео и ще го кача по най-бързия начин. Сега е 9:30 и току-що се прибрах от танци. Какво друго да мога да ви кажа? Другата ми привилегия днес е, че си изтрих грима по-рано. Затова сега ще си скъпя по-бързо, което е... Да, супер. И ще се видим утре. Оф, батерията пада! Така че, лека нощ и до утре.